Здравейте, приятели! В това кратко видео ще ви покажа какво трябва да правите и какво трябва да не правите, когато при вас попадне старо автентично оръжие. Значи, винаги трябва да се уверите, че оръжието, преди да започнете да щракате и да пробвате дали работи механизма, дали оръжието случайно не е заредено. Както в случая с този стар автентичен балкански пистолет, който скоро попадна при мен. Първата работа, която направих, е да бръкна с един шомпол, при което установих, че шомполът попада някъде до тук, което ясно показваше, че най-вероятно в цевта има нещо. Когато се постарах да извадя това нещо от цевта, се оказа, че имаме дребни съчми, около 2 мм, ето, и барутен заряд. В това състояние това оръжие е престояло може би повече от 150 години. Зареден пищов. Ето, вижте с меча, двуострия двувърхия меч на Зюлфикар. Наистина много красив, стар, автентичен балкански пищов, който се оказа, че може би повече от 150 години е бил оставен в заредено състояние. Сега ще направя един кратък експеримент. Дали барута, който извадих, ето това е черния барут, все още ще може да гори може би след около 150 години, като е престоял в цевта на този пищов. А това е барутния заряд, това е със съчмите, които открих в него. Така, ето, това е барута, ситен барут. Вижда се, че е бил навлажняван. Доста боклуци има, които извадих. Това може би е било или някаква хартийка, или някаква... Да, по-скоро хартийка. Има нещо като тъкан, с която е бил зареден пистолета след барутния заряд. И сега ще пробваме дали може би след около 150 години, а може и повече. Всъщност, като гледам модела на пистолета, това е модел от края на 18-ти, началото на 19 век. Възможно е да е бил стоял в това заредено състояние и около 200 години. Сега да проверим дали барута може да се възпламени. Ето, виждате какво се получава. Барута гори перфектно, което ни дава да разберем, че ако случайно бяхме започнали да щракаме с този пистолет, преди да сме го проверили и обезопасили, можеше неволно да се произведе изстрел и да нараним някого или себе си, а да не говорим за нещо по-голямо и по-фатално. Въпреки че съчмите са дребни, около 2-3 мм, те са достатъчно като грамаж, за да увредят сериозно някой. Та, скъпи приятели, когато намерите или попадне във вас старо автентично оръжие, преди да започнете да щракате, проверете дали цевта е проводима, дали случайно не е заредена, както в случая с този пистолет.
за да избегнем всякакви нежелани инциденти. Пак повтарям, когато намерим старо автентично оръжие, преди да се или попадне при нас, дори да е закупено от някого, както е в случая при мен, никога не дейте първоначално да щракате, преди да се уверите, че цевта е проводима и не е заредена. Този пистолет е престоял повече от 150 години, зареден, и както видяхте, барутът си гори перфектно. Черният барут има това свойство да не старее, понеже съставките му са 3 физически компонента и дори да се навлажни, след като изсъхне, той не се губи качествата, а продължава да функционира безпроблемно, за разлика от бездимния барут, който старее и губи от своите качества. Така че бъдете винаги много внимателни с старо автентично оръжие. Не дейте да щракате, когато попадне то при вас. Убедете се, че не е заредено, а случайно, ако цевта не е проводима, като бръкнете с някакъв шомпол, първо изчистете и се уверете, че няма някакъв останал барут или заряд в него. Ето един изключително красив стар пищов, който попадна при мен с този барутен заряд и с тези съчми. Вижда се много ясно, че това е оставено така преди много години, а не е сега зареден. Само ще спомена, че пистолетът е закупен от чужбина и така е стоял десетилетия наред. Добре, че никой не се е сетил да щрака с него преди да попадне при мен. Благодаря за видеото и внимавайте с старите автентични оръжия.